На една улица живеели две семейства. Едните постоянно са карали, а другите са разбирали. Един ден жената от семейството, в което винаги имало скандали, казала на съпруга си: "Отиди да разбереш как така те винаги се разбират." Отишъл той, застанал под прозореца на съседите и наблюдава. Жената чистила къщата. Телефон назвъннал и тя оставила една ваза на ръба на масата. По-късно в стаята влезнал мъжа й, търсил нещо, бутнал масата и щупил вазата. Наблюдаващия се зарадвал. Сега ще има скандал. Влезнала жената, а мъжа й казал: "Извинявай, мила, без да искам, чупих вазата." А жената спокойно отговорила: "Не, мили, грешката е изцяло моя. Просто аз я оставих на неправилното място." Поразен от случилото се, наблюдаващия побързал да се върне вкъщи. Жена му го попитала: разбра ли?" А той тъжно отговорил: "Разбрах. Изглежда в тяхното семейство всички са виновни, а в нашето всички са прави."